В това видео ще видите Добре, трейдна. Ау, ау! Правиш. Какви да е било нещо. W. Да, може да е това. Гадно ти е. Брат, нарочно Да убих беше. миньоните с такова, с магия да си взема 6 и да убия. Много съм добър просто. Да. Стига бе! Аре, бети си майката. Правам писна. Пак е на еднота. Пак маганкма. Идвам. Правам писна туз. Добре, браво, цак. Пак. Не! Ехе, сега как ще го избягам този топлин? Идвам. Мамицата им. Абсурд! Близко съм, мога да се обърнеш вече. 3, 2... Нищо. Не. Оп. Добре, трейдна. Сериозно. Оф, аз там... А, чакай му. Браво. В базата я убивам, брат. Браво. Тръгнеш тя, горката... Ще го флашнем, а? Добре, той сам реши ама флашне. Умираш ли? Не, аз даже почна да викам да го ползвам ли. Мога да дойда към тебе просто. Има мут. А ти ще убиеш. Не, да, няма как. Как да играя в Дота? Няма ренч. Чай, идвам. Леле, тая игра просто. Какво им причиняваме на тия двамата? Теха, нещо. Така ми е малко трудно да джойна. Мичката му. Са след колата. Би трябвало... Сайвас идва. Да, виждам. Ще я вземеш О, ли? фак. Ами идвам, Охо. Виж треча! Как ме подмина, брат? Има шут, нали, да. Ау! Вия. Ето. Тя убих. Да се умре. Брат, ти убийство. Да не мога целив, брат. Ари, бе. Мале. Какви работи са? Какво? What? Абсурд! Как ще ме нацелиш ти, бе? Дали? Аха. What the fuck? Много бой ядаха. Не. Няма спол. Брат, баци тъпия герой, добре, че го удари кулата. Буквално му плащах на това и нищо не стана. Браво, бе. Оп, волето тонка. Ай, лека.
Ехе, как ме флашна оттам, бе? Тоест как ме дигна? Право цак. Много добър, признавам си. Аз почвам да бия с катура. То да го утвам ли? Ще го убиш, май да. Аз даже кулата няма да взема. Честно. Тема, бе. И какво ще правиш? Брат. Браво. Какви много тежки отплеве им вкарвам. Ома стънна, бе, брат. Гледай, бе. Кое ме стънна тука, бе? Той ми го фърля тука, аз се дачвам на стънна после това. Това ти нереалното. Не игра. Благодаря ви, приятели, че останахте до края на клипа. Ако искате да ме подкрепите, може да дадете един палец нагоре. Също така стримам в Twitch, може да намерите линка в описанието. Елате и вижте как ставам Diamond отново.